РК Ордер – иновационно решение за съвременния концептуален ресторант. С какво може да бъде приятно изненадан клиентът? Как да се повиши ефективността на комуникацията с клиентите? Как да се увеличи доходността на заведението? Много от технологичните решения в системата за автоматизиране AirKeeper дават възможност на ресторантьорите успешно да решат тези и други въпроси, свързани с управлението на заведенията за обществено хранене. Едно от тези решения е RK Order – интерактивно електронно меню на таблет iPad. То позволява да подчертаете индивидуалността и технологичността на вашия ресторант, да съкратите разходите за изработка на традиционното меню на хартия, да увеличите междинния бон и продажбата на ястия, които са най-изгодни за ресторанта. Цветните, визуално привлекателни фотографии, подробните описания, препоръките на главния готвач, отзивите за ястията от посетителите – всичко това помага на клиента да направи бързо своя правилен избор. Получавайки меню на iPad с възможност за избор на език, чуждестранните клиенти със сигурност ще оценят това. Системата предлага достъпна гъвкава настройка на цената на ястията в зависимост от определените отстъпки по дни от седмицата или по час от деня. Сутрешно меню, бизнес обяд, акции. Промяната на цените в менюто се извършва автоматично, без необходимостта от печат на допълнителни менюта. Принципът за преглед на меню и въвеждане на поръчка в RK Order се проектират лесно и тези процедури не предизвикват затруднения за клиентите. При това значително се съкращава времето за оформяне на поръчката. Клиентът самостоятелно, без помощта на сервитьора, въвежда поръчката в системата, като при необходимост може да въведе и коментар за реда и формата на сервиране на ястията. След като поръчката е направена, тя влиза в системата на AirKeeper, която веднага уведомява сервитьора за товар. Сервитьорът се отправя към съответната маса за потвърждаване на поръчката, уточнява всички необходими подробности, след което я праща в кухнята за изпълнение. Всички промени в менюто, поправяне на грешки в разпечатки, добавяне на нови ястия и акции се извършват бързо и без необходимостта от препечатване на целия тираж. iPad има добри показатели относно енергоефективността, продължителността на работа. Без презареждане достига 10 часа. С помощта на таблетното меню клиентът може да извика сервитьора на масата, а също така да му изпрати текстово съобщение за допълнителни поръчки или молба за сметката. В специалния раздел Афиш клиентът може да се запознае с програмата на планираните в ресторанта мероприятия и да направи резервация на маса за съответното събитие. В състава на устройството са включени определени технически и софтуерни доработки, позволяващи защита на iPad-а от кражба. С използване на технологията RK Order значително се опростява получаването на обратна връзка от клиента, процесът с оцветяване на ястията и нивото на обслужване се подобрява значително. Като допълнителна услуга на клиента може да бъде предоставен достъп до интернет. RK Order – иновационно решение за съвременния концептуален ресторант. Казвам се Хенри Винтер. Вече 22 години живея в Русия и се занимавам с ресторантьорски бизнес. Много години съм работил с Росинтер, а последните няколко години открих ресторантите Il Patio и Планета Суши като франчайз, а също така развивам и собствен проект BQ Cafe. Това е голям проект, в който са реализирани много технологии. Една от тези технологии, които настоявах да бъде внедрена, е електронното меню. Отчитайки факта, че iPad-ите тогава започнаха да излизат на пазара, това беше съвършеното средство за внедряване на електронното меню. Над 20 години си сътруднича с Григорий Горевич и фирма UCS по разработката на IT-програми и IT-системи. Ето защо именно специалистите на UCS разработиха за нас меню на iPad-и. Смисълът на създаване на меню на iPad е не само да се предостави на клиента менюто на ресторанта в електронен формат. Целта е по-голяма и стратегическа – да се организира взаимовръзка между клиентите и нашето заведение BQ Cafe. Какво означава това? Преди всичко, менюто на iPad-ите, които предоставяме в ресторанта, имат разнообразни функции. Подробности за това ще кажа по-късно. Главното в случая е,
че като цяло това не са просто iPad-и, предоставени от ресторанта, които служат за електронно меню или инструмент за обратна връзка с клиента. Това е технологично решение за устройства или платформи, с които клиентите идват в ресторанта, включвайки iPhone или мобилен телефон на базата на Android или всяка друга платформа. По този начин, подчертавам още веднъж, идеята е клиентът да има свой персонален джобен интерфейс в ресторанта, да има персонални отстъпки, бонуси, своя сметка и профил на потребителя, отразяващ какво му е харесало и какво не. Ако ви харесва футбол, например, ще имате неголям ваш сегмент, където ще бъдат демонстрирани мачовете, показвани в ресторанта. Можете да резервирате маса направо от вашия iPhone. С пристигането в ресторанта можете да направите поръчка с помощта на своя iPhone или iPad, т.е. можете да направите много повече неща от това, просто да получите електронно меню и да поръчвате по него. Това е главната идея на този проект. Към днешна дата ние имаме меню на iPad-и. Те работят вече 2 години. По много причини проектът се оказа доста успешен. Той позволи да подобрим комуникацията с клиентите си. С помощта на електронното меню те могат да поръчват или избират храната, която харесват, и тяхната поръчка попада направо при сервитьора. Това в значителна степен облегчава приемането на поръчката. При това сервитьорът отива на масата за потвърждаване на поръчката и допълнителните уточнения и въпроси, на които клиентът веднага получава отговор. Тоест, не се изключва необходимостта от самия сервитьор. Той винаги ще бъде нужен, по този начин се облегчава контактът между клиента и ресторанта. Електронното меню има много предимства, включително и фактът, че е многоезично. С едно натискане на бутона се променят езиковите настройки и вие можете да имате меню на английски, руски, италиански, китайски или всеки друг език без необходимостта от разпечатване на ново меню. Електронните менюта никога не се замърсяват и няма необходимост отново да бъдат отпечатвани. Също така, много лесно се обновяват. Просто сменяте в системата снимката и описанието. Добавяте ново ястие и то автоматично се появява на всички iPad-и в ресторанта. За мениджърите е лесно да управляват подобни промени в менюто, използвайки наличните програмни интерфейси. Аз мисля, че традиционните менюта в ресторантите в близко време ще еволюират в посока електронни менюта. Всеки ще разполага с електронно меню. Никой или почти никой няма да използва разпечатаните на хартия менюта.